я караш мен, яваш, че баща ми ще извади калаш. Ако искаш силно ще го изтърпиш, малко нервички по мен ще изгориш. Имаш ли по мене мерак, като търсиш моя личен контакт? Ако искаш силно ще ме изтърпиш, малко нервички по мен ще изгориш. Няма да дам. Искаш бам, точно там. Или кис, искаш ме на бис. Първо ще докажа, че съм твоята мис. Няма да дам. Искаш бам, точно там. Или кис, искаш ме на бис. Не мога така, не мога такива неща. Ако съм една насам, ако ще сме две обаче натам. Или си само с мене, или си вървиш. Май не съм добре, но ще ме изтърпиш. Имаш ли по мене мерак, като търсиш моя личен контакт? Ако искаш силно ще ме изтърпиш, малко нервички по мен ще изгориш. Няма да дам. Искаш бам, точно там. Или кис, искаш ме на бис. Първо ще докажа, че съм твоята мис. Няма да дам. Искаш бам, точно там. Или кис, искаш ме на бис. Не мога така, не мога такива неща. Бягам и не мога да избягам. Бягам и не мога да избягам. А те ме дърпат, искат само да ми бър. Бягам и не мога да избягам. Бягам и не мога да избягам. А те ме дърпат, искат само да ми бър. Искаш бам, точно там. Или кис, искаш ме на бис. Първо ще докажа, че съм твоята мис. Няма да дам. Искаш бам, точно там.